Здравейте, приятели! Започваме да си приготвяме козунак. За начало, в топло млеко, в част от млекото, ще се сложим едно пакетче мая. След това ще прибавим една лъжичка захар и една супена лъжичка брашно. Ще оставим да шупне. Разбъркваме леко. И оставяме настрани. През това време към останалото млеко ще прибавим захарта. Ще сложим на котлона, за да се разтопи. Изсипваме в съд. И ще разтопим на котлона. Започваме да се разбиваме яйцата, като тук са две яйца и един жълтък. Единия белтък оставим настрани, за да намажем отгоре. Слагаме си щипка сол. Разбиваме добре и след това ще прибавим млекото с захарта. Към яйцата ще сложа малко олио. Прибавяме млекото с разтворената захар. Не трябва да е много топло. Трябва да поистине. И разбиваме. Прибавяме една ванилия. След това ще си настържим кората на един лимон. И кора на един портокал. Сбъркваме и прибавяме маята. Виждате как е шупнала, докато разбием яйцата. Започваме да прибавяме и по-малко от брашното. И бъркаме. Продължаваме с шпатула. Ще прехвърлим, за да замесим на плота. Вижте тестото как се умесва. Е лепкаво, не слагаме повече брашно. Ще започнем да добавяме от мазнината. Ето. Добавяме от мазнината, която е масло и мас.
и ще месим по този начин, докато се усвои. Ще се меси около 20 минути, не по-малко. Вижте как се получава тестото, как се разтегля и усвоява всичката мазнина. Просто разтегляте. Ето как се получава тестото. Вижте как се връща. Слагаме го в купа, подмазана с олио. И ще оставим да втаса. Тестото ни втаса. Сега ще си го... Вижте как добре е втасало. Ще си го изсипим на плота. Разделяме на три еднакви части. И разтегляме. Без да премесваме много, ще си сложим стафиди. Вие може да сложите по желание каквото искате. Слагаме стафиди и събираме. Така приготвяме и останалите. Стафиди. Събираме. И тук ще сложим малко шоколадови капки. Затваряме. Сега усукваме. Също и останалите. И сплитаме. Това е тройна плетка. Прехвърляме веднъж. Още веднъж. След това обикновено, ето по този начин, захлупваме и ще сложим в тази форма. Внимателно хващаме тестото и го слагаме в формата. По този начин го слагаме да втаса още да се удължи. Когато втаса още веднъж, ще го намажем с билтък отгоре.
ще си сложим орехчета. И ще поръсим с захар. В случая ще си намокрим ръцете във вода и ще поръсим обилно с мокра захар. Включила съм фурната да загрява на 170 градуса. На долния рел там ще печем. На долната решетка, искам да кажа, иначе на долен и горен рел там. Нашия кознак е готов. Вижте как добре се е изпекал и какъв красив е станал. И е много вкусен. Кознака се получава много мекичък и много е вкусен. Вече го правя за втори път. Тази рецепта е много сполучлива. След малко ще го разчупя. Това е, приятели. Надявам се да ви е харесал рецептата. Опитайте да го направите и ми пишете в коментар дали ви е харесал. Ако още не сте се абонирали за моя канал, ще се радвам, ако го направите. Честит празник, честит Великден! Много е красив и вкусен. Конци има. Е много вкусен.